И здравейте хора, аз съм Васко Беги и днес ще играем Майнкрафт. Ако ви харесва тази поредица, не забравяйте да давате един лайк и да се абонирате за моя канал, да не пропускате видео, когато качвам и ако стигнем този епизод, колко, айде 5 лайка, ако стигнем, обещавам, ще снимам на какво? На той. Как се казваше, хора? Забравих му името, бе. На той, дето е... Не, няма да ви кажа, ще бъде пътя към леглото е препоръчен. Добре, няма да ви кажа, ще бъде изненада. И ако ви харесва тази поредица, не забравяйте да давате един лайк и да се абонирате за този канал, да не пропускате в бъдещи други видеа. В този епизод, хора, ще направим буквите за 2021, ето там. Опалянка. Да. Това е картоф, стана на манчо. Още един. Е там. Чакайте. Ей тук. Така. Сега с какво питате се? С какво ще направим той? Ще ви покажа. Хора, забрах той да ви покажа. Сега ще ви покажа. Ето, вижте колко аз го направих, вижте колко е яко. Да. А пък тук чудите се, вижте тук колко е яко. Това е стълбите. Там е... Тук защо няма килим? Добре, ще го сложа после. Там е по-бавно, а от тук е по-бързо, само штрак. Влизате се от тук, така и така. И направих също ето и не знам дали съм показал, но пак ще ви покажа. Ето този е моя стол. Това е на Гошо. Това е на Мечо. Това е на Версачи. Да. Тук, хора, си хващам и риби. Да. Така. Да, това го показах вече. Доста е хубаво. Да. Добре, всичко съм показал. Хора, забравих в моята къща да ви покажа нещо. Отивам сега. Аре, бе, паци. Така. Отивам и в моята къща да ви покажа нещо хубавичко. Чакайте, че съм гладен. Така. Абе, те биски... О, моля, пак съм гладен. Така. Това го знаете ли? Да. Сега. Вижте отгоре какво направих от червеното и доста яко. Вижте. Да. Мен доста ми харесва. И да си помним туалетната, дето е... не тази. Да си помним туалетната, дето е по-хубаво от къщата, хора, вижте. А тези прозорици забравих да ги махна. И да, и пауза сега да намеря в тези честови, май беше в моите честови или на
Версачи, ще потърся всички и да. Опа, килимче за той. За той, дето, да. Чакай, ще взема едничко. Едничко съм. Опа. О, супер. Така. Така. Да, ще ги махна сега и тези блокчета бяха в моите честове, пък имах едни сини и червени, дето ще направя буквите и пауза. Влезе майка ми в стаята и да. Ще се хъбя и ще си взема храна. Но първо. Толкова стига. И нямам повече, да. Да. Пауза. Хора, най-накрая ги намерих и те хора, знаете ли къде бяха? Добре. Откъде са зи? Окей. Бяха тук в червения чест. Просто да, хора. Намерих на Версачи, започнах от тук в спалнята ми и тук. Абе хора, направо ви казвам, умрях. И най-накрая ги намерих и тук го затворих, ето. И тук го напълних с бисквитки. Да. Сега отиваме долу да направим за 2021. Добре дошла. И за много години. Да. Така, това е втория. Забравих да си взема храна. Пауза да отида. Добре, взех си прожолки, защото тези бисквитки не, стига бе. Извинявайте за тази реклама. Да, чакайте сега да взема килимчето. Тук ще го слагам, защото ми пречи. Така, започваме. Сега. От тук, тук, или пък тук, да. Тук ще бъдат. Така, за 2. Започвам с червен. Абе, 2 как беше, хора? Да. Така. Ще трябва 3. Така. Трак. Добре. Сега. Така и така. Добре. От тук ли да започна? Тук. Така. И така. Така. Ама аз не искам така. Искам... Чакайте, хора. Аз съм тъп. Аз не искам така. Искам... Така.
Абе, хора, това приличи... Не. Как се правиш? Аз съм много тъп. Чакайте, аз съм тъп. Пауза за маничко. Така взех другия телефон и сега да виждаме сега как се прави така. Номер 2 е така. Двечки. Надолу двечки. Къде трябва да ги махна? Ще трябва още по-нависоко. От тук. Така, двечки. Така. Добър. Абе, двечки май ще стават, да. Така и сега на едно надолу. Добре де, ако направя той по-високо, примерно тук, и ги направя така, стана и той, ако го направя така, добре, тук 1, 2, 3, добре, тук 1, 2, 3. Ама това не се брои, значи така. Ама така е, да. Така е най-добре. Отдолу ще стана. Добре, значи... Трак. Колко? 1, 2. Така. Двечки. От тук, опа. Чакайте. Така, 1. Така. Трябва да... Така. 1. И така. Двечки нагоре. Аз още нагоре трябва. И правим така. Ако имах скели, ще да бъде по-добре, ама сега ще видим как ще стане. Супер! Но той ако го направя така и така, ще прилича ли на... Не. Това никак не прилича на 2. Добре, така прилича на 2. Да. Така е по-хубаво. Сега тук трябва да го махнем. Леле, каква бърза кирка има. Добре, хора, добре. За сега сме топ. Така. Да видим сега нулата. Така. Дъжд. Съжалявам дъжд, но в нашия свят ще бъде така. Така. Сега нулата. И така. Двечки. Не, ще трябва трички. Даже и тя ще ги махна. Да. И толкова ще ми стига. Така. Чакайте, че... Така. Трички. А ще бъдат ли залепени? По-добре да не са. По-добре хора да не са. Да. Така, трички. И нагоре трички. Така. И натам двечки. Добре, двечки. Ама ще трябва... Така. На тук колко направих? Това не го бе 1, 2, 3. Добре. Така. 3. И то да. Точно. Ама там то трябваше да е 2.
Добре, ако не станеш, пак ще го направя така. И тук двечки. И така. И сега ще видим как ще стане. Само че 2 е по-високо. Само че 2 не ми прилича на 2. Ама чакайте. Имаме една идея. Така. Продължаваме с високото. До тук. Да, всички ще ги направя наравно, защото искам. И нулата стана по-хубава. От тук е така 20. И сега 21. Сега пак са черве. Да, са червеното. Сега. Тук пак трябва да махнем. Спокойно ще махнем. Така. От този епизод ще стане по-дълъг, но да. Сега. 1, 2. Така. Да. 1, 2. Сега нагоре колко? 1, така. 2, 3. 3. Сега на тук едничко. И нагоре 1, 2, 3. Така, едничко и нагоре 1, 2, 3. И на тук двечки. Пауза да го направя. Тук ще трябва да бъде. Не искам да е. Ако го махнете. Чакайте. Да, това не прилича на 2. Чакайте. Да. Добре. Пауза. Така. 2. Сега на тук. И сега колко много. Сега така. Сега на колко нагоре? 1, 2, 3. Добре. 1, 2, 3. Така. 1, 2, 3. Сега тук. 1, 2. Сега хора ще видим как ще стане 2. Уау! Окей. Добре. Сега това ще го запълня. Така. Тази страна. Така. Сега. 1 със синьо. 1 е и така. Опа. Така. Така, едничко. Сега, със синичко. Тук май ще е добре. Да. Не. Така. Ама, то не да. Така, 1. Колко 1, 2, 3. 1, 2, 3. И на тук 1. Но хора.
Аз го правя и така. Добре. И тук ще наслагам 2. За 2020 това е 7 хора, чакайте. То трябва да е така ли, бе? Това не прилича на едно. И така ме трябва, не. За 2027 ли? Я чакайте това. Хора, вижте как е, бе. Аз съм тъп. Сега. Тигам го пак на същия начин. Добре. Хопа. Добре. Хопа. Така. И сега трябва да скоча надолу. Ето. Готово. Да. Ако сега тук червено. Едно е пас. Тъпто нещо. Хора, така ли да го оставят? Така на нищо ми прилича. What the fuck? Опа. Така е по-добре. Сено е едно. Така. Так. Тук това е 7, ама сено е едно. Да. И хора, тук ще наслагам шарени неща. И така. Вижте колко е яко. Да. Така. О, да. Тук сега синим. Трак. 41, 43. Уау! Тук сега червен. Хора. Да. Така. Хора, ето за 2021 добре дошла. И да. Хора, това ще бъде с този епизод. В друг епизод ще направя отдолу ето и така. И в друг епизод ще видим, хора, какво ще направим. Пауза пак.
клипа стана 25 минути, но това на мен не ми е проблем и да. Да видя часа и 11:18, супер. Ето е за 20, за 2021. За 2021. 20 и 21. Да. Доста яко. Даже ще направя снимка, хора. Чакайте. Чакайте. Снимка ще направим. Чакайте, хора. Трябва да махна кълъвката, за да стане. Сега. След 3, 2, 1. Айде, готова е нашата снимка. Айде да видя. Там. Хора, това ще бъде с епизода на Давам се да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте за моя канал, да не пропускате видео, когато качам, и ако стигнем до 5 лайка, ще играя една нова. Ще ви изненада пак със същата игра. И да, чао, чао, до другия път. Бай, бай.